Здравейте! Преговорни екипи ще договарят първия вот на недоверие към кабинета Борисов 3. БСП, ДПС и ВОЛЯ сядат на една маса, за да решат по коя от политиките ще искат оставката на правителството. От ГЕРБ обявиха този вот за незряла позиция. Предложението на левицата е темата на вота да е свързана с корупцията. По думите им, за корупция може да се говори в здравеопазването, образованието, регионалното развитие или други сфери, тъй като навсякъде имало поводи. За да мине вотът, трябват 121 гласа. БСП, ДПС, ВОЛЯ, заедно с единият независим депутат, обаче събират едва 117. Вота не е само математика. Вота е политика. Разговора за проблемите, решенията, които ще се вземат. Така че излизаме извън само математическите сметки. На нас не е ясно кой колко гласове има. Но смятаме, че тази тема вече е изключително болезнена. С тези 10 милиарда лева, които ние сме обявявали, че се крадат държавата. Между другото, на консултативния съвет при президента, председателя на една от службите, ни запозна с статистика за 15 милиарда лева, че се крадат в България годишно. Това е огромната тема. От ДПС обявиха, че нямат предварителни условия преди започване на преговорите. За нас двойният стандарт, който се провежда особено по темата корупция, виждаме, че вчера ГЕРБ коментираха оставката на здравния министър, че това е било един морален акт. А в същото време, както вече отбелязахме, един вицепремиер с влезли така две съдебни решения, има награда вицепремиерски пост. За него няма морален акт, за него не се казва нищо. Тези двойни стандарти са недопустими. Те рушат държавността и рушат доверието в институциите. Нашата непримиримост е към това. Председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов обаче е категоричен, че искането за вот на недоверие в този момент е политическа незрялост, тъй като предстои председателство на Съвета на Европейския съюз. Това е въпрос на политическа зрялост, въпрос на политическа мъдрост и аз не мога да повярвам, че една партия, която претендира за 100 годишна история, загърбва националните ни приоритети, които са днес свързани с председателството. Може би ще бъдат изречени много неистини по време на този дебат. Знаете, че ние вече сме направили регистър на фалшивите новини и в тази посока знаете, че те твърдяха, че трябва да се обсъждат приоритетите, които трябва да бъдат залегнати в българското председателство, а приоритетите са одобрени юли месец тази година. Следващата седмица разговорите между БСП, ДПС и ВОЛЯ ще се водят в Народното събрание, за да няма нищо скрито-покрито, заяви Корнелия Нинова. Министърът на околната среда и водите, Нено Димов е в студиото. Добре дошли. Добре заварили. Първа оставка в кабинета и първи вод на недоверие предстои. Какво се случва в управляващата коалиция? Има ли причини да се съмнявате, че пък този вод може да разклати вашата стабилност? Всъщност, дали е правилно подбран момента на вота на недоверие или не, въпрос на опозицията да реши, тя има правото и в една парламентарна република е нормално опозицията да иска вот на недоверие, нормално и партиите, които в момента се събират около тази идея за вот на доверие, да бъдат опозиционните, така че в момента това е една нормална процедура. Действително, тук има един елемент на вечерие на председателство. И в навечерието на председателството може би е значително по-важно да се съсредоточим върху тези неща, които може да свършим за България през следващите 6 месеца, има преди от януари нататъка. Защото това е един уникален шанс, който ще се повтори след 14 години. Абсолютно вярно. Но някой може да каже, че ще го използвате като алиби. Ето в този момент. Точно отстранен министър. И то отстранен заради съмнения пак за роднински назначения, за помощ на негови роднини, пак с едни такива оттенъци. Значи не отстранен, министъра си подаде оставката, т.е. това е въпрос на него. Тълкование, да. И всъщност подаването на оставката не е тълкование, това е много ясен акт. Така че министъра си подаде оставката при съмнение, както сама казахте. Били сме свидетели много пъти на съмнения, при които никой не си е подал оставката. Всъщност може да се види, че като цяло и в парламентарните групи на мнозинството и в предходни такива подобни случаи, хора, които си подавали оставката, някакси винаги са били от представители на десницата. Тази, която носи всъщност може значително по-сериозният морал. Така че от тази гледна точка. На десницата, професор Николай Петров, доколкото знаем, не е от политическа квота. Той всъщност не е член на ГЕРБ. Не, и доколкото не знаем,
Дори това е било един от проблемите в партията, за да не говоря като цяло, това са хора, които стоят, които изповядват десни ценности, а не задължително да бъдат членове на определена партия. Защото всъщност от тази гледна точка и винаги ми е особено забавно, когато левицата говори за морал. Там, според мен, нещата доста се размиват, но нека да оставим това право и на тях. А Хилесовата пета на управлението в роднинските назначения ли се намира? И вие, господин Димов, имате ли някакви подобни назначения във вашето ведомство? Как ги контролирате? Чували ли сте да има роднини? Слава Богу, може би нямам прекалено много роднини и те нямат никакъв интерес в сферата на околната среда. Не, аз не мисля, че роднинските назначения са Ахилесова пета на управлението. Напротив, аз мисля, че това управление показва много стабилно мнозинство в момента и много сериозна работа, така че заявените на приоритети от политическите партии, които формират мнозинството, според мен са съвсем стабилни за към днешна дата и за близкото бъдеще, а може би и за по-далечното. Вие сте от квотата на Обединените патриоти. Доста така сериозно напрежение има между Обединените патриоти в парламента и ДПС. Искане за оставка на Валери Симеонов също така. Доколко са основателни тези искания и смятате ли, че трябва да има някакво, как да кажа, някаква промяна в отношенията между тези две партии? Особено от парламентарната трибуна, например. Вие хубаво казахте, че съм от квотата. Аз бях поканен в качеството си на експерт в правителството. Действително от квотата на Обединените патриоти. А повтарям, нормално опозицията, в каквото случай е ДПС, да иска оставката на министър от управлението или вот на недоверие. Това всъщност е основна задача на опозицията, да търси слабостите и да ги атакува. Това е коректива, който трябва да има. А трябва ли да се променят отношенията и тона между двете партии? За съжаление, това, което се случва в момента, е, че опозицията изобщо не се фокусира върху това да бъде коректив по същество, а се плъзга по една повърхност, която всъщност не носи нищо дори и на самата опозиция. Тоест не трябва да има никаква промяна и така да си се карат от парламентарната трибуна, казвам, чужденците да са тук и да ни гледат и да продължаваме. Напротив, точно това се опитах да кажа, че всъщност ако опозицията бъде конструктивна, т.е. ако фокусира проблеми и атакува проблемите, които съществуват в управлението, които бъдат предлагане на алтернативи, това априори маха дебата от начина по който се води в момента и го слага на друга плоскост. Но опозицията е решила, че иска по този начин да води дебата, че иска да е така в друго крещендо, това е нейно право. Тя има право да си прави стратегиите. Колко са успешни, в края на краища виждаме, че управляващото мнозинство и основната партия печели изборите през последните колко вече, 10 и повече години. Следователно, това не е правилният подход, който може би БСП може да избере. Често се оттегля от управлението, така че не можем да бъдем сигурни сега колко ще продължи, нали? Естествено, че не може да бъдем сигурни, но в края на краищата беше ясно направено заявлението за 4 годишен мандат. Да видим. Да видим, да. Споменахте за работата ви. Дайте да видим сега по същество колко много имате още да свършите. Ще напомня един случай от последните дни. Това са протестите в генерал Тошево. Те са свързани с добива на газ в областта. Знаете, имаше инвестиционно намерение на Русгелком БГ ЕАД, което предвиждаше добив на газ през пукнатини в земната повърхност. Част от хората обаче заподозряха, че става дума за фракинг. Енергийният експерт Христо Казанджиев коментира, че фирмата, собственост на бизнесмена Сашо Дончев, е допуснала сериозни нарушения, поради което е сезирала РИОСВ Варна. Да видим какво каза той пред Апостол Апостол, след което се връщаме да коментираме в студиото. Плановете на инвеститора е да направи сондажи на площ от 254 квадратни километра. Също тази идея скочиха 18 селища в Добричка област. Възражение е изказал и самият Казанджиев. Моите възражения срещу инвестиционното предложение не са свързани с това да не се проучва и добива, да не се разработи находището, стига това находище да съществува, да е параметризирано в съответствие с изискванията на Закона за подземните богатства и в съответствие с петролната практика и да е направено по един много по-професионален начин. В мотивите си експерт е обърнал внимание на Варненската екоинспекция, че Русгелком БГ е изкопирал старо проучване, което още на времето не е доказвало, че има залежи. Според Казанджиев, находището Спасово не съществува. В действителност на тази площ се простират 4 по-малки терена, известни на геолозите като Рогозина, Чернооково, Калина и Рогозина Исток. Само едно от тях, Рогозина, е проучено и оценено в съответствие с изискванията на Закона за подземните богатства и
петролната практика. За останалите е възможно да има залежи, но никой не е доказал спроучвания и не може да се отдава на концесия. Случаят Спасово не е ново явление за Казанджиев и неговите колеги. Според него Рус Геоком БГ прилага стара хватка от преди десетина години, когато пак заради некомпетентност е дадена концесия на находище в село Койнаре, без да бъде детайлно проучено. След като беше предоставена концесия, Direct Petroleum се опита да продаде находището, своите права върху находището. Като първият обект на предложение беше Булгаргаз. Ние в България знаем много добре за какво става дума и разбира се, предложението беше категорично отхвърлено. След това предложение беше направено към Министерството на енергетиката и икономиката, колкото и абсурдно да звучи, България да даде 50 милиона, за да придобие права върху едно находище, което е нейно. Това просто абсурдно. След като категорично това нещо беше отхвърлено от Министерството, по неведоми пътища на компанията бяха дадени без абсолютно никакво основание, на компанията беше дадена геоложко откритие за шистов газ. Проблемите с отдаването на газови находища през последното десетилетие допълнително се усложнили и след като в схемата с мнения и становища започнали дейно да участват различни псевдоеколози и неправителствени организации. За съжаление, тези екоталибани се държат на вълната на непросветеността, на, бих казал, на манипулацията, на популизма. И разбира се, тези екоталибани в много голяма степен вероятно ползват и се ползват, те биват ползвани за определени политически поръчки. В случая с Добричко Сашо Дончев ползва услугите на фондация Биоразнообразие, ортинолози и експерти по биологично разнообразие от Зелените Балкани на Тома Белев. Сред учените в екипа са и няколко преподаватели във факултета в Минно-геоложки университет Свети Иван Рилски в София. Проверка на вестник Монитор показва, че Дончев е финансирал учебен център по газови технологии в учебното заведение. За благодарност преподавателите от университета са положили подписа си под спорния доклад за оценка на въздействието върху околната среда на Русгеоком БГ. На територията на България, която за съжаление е с твърде ограничен потенциал по отношение на конвенционални находища, проучват предимно млади петролни компании, като Русгеоком, която е създадена 2008 година, която определено няма необходимият опит, вътрешни стандарти и така нататък. Въпреки, че се опитва да работи в съответствие с тях, но липсата на доверие в обществото провокира такива протестни действия поради факта, че компанията в много голяма степен не е открита за обществен дебат. Това, което чух от мои колеги е, че нейните представители се държат твърде арогантно с протестиращите. Разбира се, може и да са провокирани, но хората имат право да изразяват своите емоции, но не и представителите на една петролна компания. Те трябва да владеят поведението си. Така че всички тези фактори, съвкупността от тези фактори, създава огромно недоверие за действителните намерения на компанията. Кой всъщност иска да дупчи плодородната житница на България? Дружеството Русгеоком БГ е регистрирано на един и същи адрес Совергаз на Дончев, улица Филип Кутев 5 в столичния квартал Лозенец. В търговския регистър като изпълнителен директор е записан Христо Станев. Братът на Сашо Дончев Пламен е член на борда на директорите. Капиталът на Русгеоком е 14 милиона лева, но едноличен собственик на капитала е фирмата на Сашо Дончев Диди Менеджмент. Основните страхове на хората са, че производството на газ в землището на 18 села ще замърси питейната вода и почвата, ще доведе до мащабни замърсявания и на полята, и на подземните води, както и на крайбрежието. Въпрос е много деликатен, въпрос е много отговорен. Хората с право протестират поради крайната неяснота относно за какво става въпрос. Моето предложение е
да се консултира въпроса с Министерството на енергетиката, тъй като то разполага с пълния набор от данни относно въпросите, които повдигам, да потвърди, че това е действително така и има тези данни, се базират и това инвестиране се базират на обективни данни, след което да се преработи инвестиционното предложение в съответствие с изискванията на Закона за подземните природни богатства, петролните практики. Според Казанджиев, местните са в пълното си право да изискат от екоинспекцията във Варна да преразгледа инвестиционното предложение, за да се прецени дали се крият рискове за поминъка, живота и здравето на хората. Коментираме точно тази тема сега с министъра на околната среда и водите Нено Димов. Чухме господин Казанджиев и неговите опасения. Казва, че подобно находище Спасово няма, че темата изобщо не е нова. Периодично се повдига, но там установени залежи няма никакви. Чухме и практиките до момента какви са били. Отдават се подобни находища, след което просто се препродават, тъй като вътре няма никакви залежи и никакви природни богатства. Доколко този случай може да вземе отношение вашето ведомство и какво сте направили към момента, министър? Всъщност трябва да разделим нещата, защото това, което говори господин Казанджиев, изключително уважаван от мен експерт, е извън сферата на компетентност на Министерството. Това, което при Министерството прави, всъщност Министерството е прегледало по-скоро районната инспекция, в случая също трябва да разделим. Районната инспекция във Варна е прегледала доклада по ОВОС, допуснала го да тръгне по процедура за обществено обсъждане, която мина, мисля, че имаше 9 такива, последното в генерал Тошево, след което в момента тече период, в който трябва да бъдат обобщени резултатите от обществените обсъждани и евентуално, ако в този период могат да дойдат и писмени допълнителни становища, след което след обобщаването трябва да бъде насрочен експертен съвет, който да вземе едно от 4 възможни решения. Първото възможно решение е да каже да, инвестиционното доклада по ОВОС е добър и инвестиционното продължава. Вторият е да го върне за доработване, което е лекият вариант. Третото е да го върне за преработване, което значи, че из основи трябва да бъде променен доклада. И четвъртото е да каже не, не може да се реализира това инвестиционно намерение. Има ли значение какво ще реши референдума обаче, който е през декември местния там? Не, референдумът не се отнася до работа. Референдумът има своето политическо отражение, докато работата на експертният съвет наистина е експертна и те ще реши върху доклада какво е. А след това какво решение ще бъде взето от директора да го подпише или не и прочее, това е последващо. Ние не трябва да натоварваме експертите с решения, които не са експерти. Политически. Можете ли вие да се намесите в конкретния случай и да поискате по-задълбочена проверка предвид протестите, които се случват там и опасенията на хората, че в крайна сметка става дума, може би, и за фракинг, нещо, което беше забранено от парламента за начин. Повече от ясно е, че не може да бъде добиван на шистов газ. Просто това е повече от ясно. Имаме меморандум и просто това няма как да случи. Т.е. хората трябва да са спокойни от тази гледна точка. От другите неща, които господин Казанджиев говори, аз нямам експертизата, за да мога да го кажа. При всички положения, след като се процедира през експертният съвет, трябва да се види дали има достатъчно информация самият експертен съвет какво ще реши, защото е много ранен етап, за да се правят проверки. Хората протестират, вероятно имат частично своите основания, вероятно имат частично недостатъчна информация. Това не е нещо, което ние трябва да гледаме в момента. Факт обаче, че всички други ведомства, които са отговорни в процеса на взимане на това решение, защото ние имаме крайният продукт, решение по доклад за ОВОС, но вътре участва РЕЗИ през Министерството на здравеопазването, през РЕЗИ за риск от здраве. Ние нямаме там тази компетентност, осланяме се на тях. Участват басейнова дирекция, участват други институции, които са дали към днешна дата, доколкото съм информиран, положителни становища. Тоест, ние имаме една ситуация, в която в края на краища експертният съвет е представен пред това да вземе предвид и експертно мнение на останалите ведомства, експертно мнение на тези, които са писали доклада, и това, което се е чуло по обществените обсъждания, не като протест, а чух, че на много места е имало експерти, които са оборвали доклади и се давали други данни. Тоест, това трябва да бъде събрано, обобщено и на тази база да се вземе едно от четирите решения, които казах. Но вие до тогава не можете да се месите всъщност. Не можете всъщност да искате дори проверка или да върнете на ново. Не, това е самостоятелен орган. Нямате никакви правомощия. Така че аз нямам правомощия. Това, аз мога да насроча проверка върху свършен акт. В момента няма. В момента няма такъв, да. Така че няма как да стане. Добре, да видим какво решение ще бъде взето. Само да допълня тук, извинявайте, че зелените също
от доклада за оценка на въздействието върху околната среда и работната програма казват, че има притеснителни неща и също са пуснали като господин Казанджиев своята жалба, така че Също аз, доколкото разбрах, те са от страната на Сашо Дончев и разработват неговия доклад. Различни видове има явно и други зелени има, така че едната част не иска, друга част иска. А т.е. партия зелените от едната страна, така, сега сещам, от другата страна са другите. Да. Другите са дружници, да, които пък работят в друг Коалицията интерес. Се е разделила на две. Разделила се е малко, да. Точно така. Добре, връщаме се към другата тема, която е за съжаление още по-драматична. Това са наводненията в Бургаско и четирите жертви. Имаше достатъчно време, откакто се случи това бедствие наистина. Успяхте ли вече да установите кой е виновен за наводненията в региона? Не ми се иска винаги да се търси кой е виновен. Факт, че когато има човешки жертви, някак си ни се подтиква, че трябва да има задължително виновен. Но това, което основно се е случило и това, което видях и в срядата, когато бях там, и в съботата, че действително имало изключително тежък дъжд. И Агенцията по метеорология и технически надзор излезе с доклад миналата седмица, в края на миналата седмица, която, или може би началото на тази беше, с която каза ясно, че няма компрометирани стени на язовири, има прелели язовири, които идват голямо количество вода. Казва го за тези, които е успяла да провери до този момент. Седем, за които се обясняваше, че има седем спукани стени. Ами, това, което пак прочетох там, е, че част от тях дори са били празни. Но пак казвам, там не искам да навлизам в сфера, в която все пак има компетентен орган, който е излезнал с официален доклад. Аз не е редно да го преразказвам. Това, което обаче няколко неща могат да бъдат казани, извън това, което е, може би, най-важното на точка на околната среда, депото и пречиствателната станция, за които ще се спра, на територията на самата община Бургас е сработила системата за ранно предупреждение и там нямаме проблем. Имаме в съседните общини, в които няма такава. От тази гледна точка аз реших, че момента, в който излезем от съдебна фаза, защото има два етапа, които се финансират от държавата, също с първият етап е пуснат, договорен, спечелен по закона за обществени поръчки и от повече от година е в съдебно жалене и блокиране и не може да се реализира. Ще направя всичко възможно в момента, в който излезе от тази съдебна фаза, защото естествено аз не мога да се меся там, да намеря вариант, в който целият този проект може би обединен, да стартира така, че да бъде максимално бързо реализиран, защото това е система за управление на водите, елемент от който е това ранно предупреждение, което в реално време да дава нива на язовири, нива на реки и виждайки го човек да може да вземе по-навременна реакция, която разполага с тази информация. Господин министър, но обяснете изобщо каква е процедурата на действие, когато получите оранжев код, когато се знае, че има подобна опасност от силни валежи, не ходят ли и не са ли длъжни самите язовири да осигурят жива охрана, например, хора, които да отидат на място и да следят нивото на водата, защото трябва пак да си говорим за системи, като има и по-лесен начин, поне експертите в областта така казват. Значи при всички положения, собственика на язовир, а и не само на язовир, всеки собственик носи отговорност за това, което стопанисва. Тоест, това е безспорно. Второто трябва да наблюдава нивата на водата, нали? Носики отговорност, той носи отговорност за всичко, да наблюдава нивото на водата, състоянието на стената, когато говорим за язовир. Тоест, собственика носи тази отговорност и никой не го освобождава от нея. Контролният орган е този, който трябва да установява и да контролира и съответно да направи предписанията. Но аз мисля, че пак се връщам. Този доклад, който е излезен от Института по Агенцията по метеорология и технически надзор, която е отговорният орган, беше достатъчно изчерпателен, показвайки какво е било състоянието и са били мерките. Друго нещо, което е важно, което се задава въпрос, той да бъде адресиран към правилният адресант, за да може да получи компетентен отговор, както аз, примерно, бих могъл да ви дам за депото и за пречиствателната станция, а пък от Института за от Агенцията технически надзор могат да дадат за язовирите. Добре, кажете за депото, тогава и пречиствателната станция. Разбрах, че не искате да отговорите за управлението на водите, въпреки че пък той е и част от вашия ресор. Нали? Напротив, управлението на водите... Трябва да може да се посочи обаче мястото, на което системата не е сработила, защото ще се случи подобен случай на Деси Божи. Няма система как да сработи. Десетки години преди това как е сработила, като са пращали хора, които да гледат нивата. Нека да си дадем ясна сметка, че има промени и към тези промени ние трябва да се адаптираме. Адаптацията ще отнеме време. Всъщност, ако погледнем последните, може би, един сериозен период от време, този тип валежи, които са много интензивни за кратко време, не са нещо, което е традиционно, да кажем, за последните 100 години в България.
Може би тук пък Института по хидрология и метеорология може да даде по-точна информация. Но това, което ми разказваха фермери в района, които си имат за собствени нужди уреди за измерване, казаха ми, то стигна 350 и нататък преля. Тоест имало е концентрация в определени точки на много силен валеж. Аз не смятам, че дори метеоролозите могат да бъдат обвинявани, че са дали 50-60, а се е стигнало до 300, но тази прогноза се оказа, че не е достатъчно точна. Тоест, има какво още да се прави, безспорно. Но това е процес. Да, има. Въпрос, ние трябва да се адаптираме. Преподаване на този оранжев, който това очевидно означава, че трябва да има живи хора, които на място да следят какви са нивата. Не означава, че тези хора трябва да отидат там, когато им се обадят на 112, нали? При всички положения, когато говорим за тази система за управление на водите, която вече е в която сферата... Която има само в Бургас. Която вече е в сферата на Министерството на околната среда и водите, която аз поех като предизвикателство да се опитам веднага след съдебна фаза да реализирам максимално бързо. Да, тогава, като имате информация в реално време, това е съвсем различно. Тук дори да отидете ми... Пътищата бяха прекъснати. Значи, има телефони, телефоните не са прекъснати. Не, как да стигнете до язовира? Е, когато знаеш през деня, че кода е оранжев, трябва да си когато там преди да завали. Когато ти казват 50 литра, а се паднат 200. Кода е оранжев. Дали са 50 или не са, нали? При оранжев е ясно как се действа. Отиваш там на място. Не означава, че чакаш да видиш дали ще са 50 или 200. И при жълт е вероятно ясно, и при оранжев, и при червен сигурно е ясно. И пак казвам, когато има човешки жертви, сигурно е можело да се направи нещо повече. Когато има човешки жертви е страшно. И да, трябва да не се допускат повече. За целта всеки трябва да си върши работата, а пък вие трябва да изисквате, нали така? И когато има виновен да бъде посочен, за да няма повече подобни случаи. Затова как ще трябва да изисква този, който носи правомощията, да изисква за конкретния случай. Аз ще се опитам да изискам в тази система. За депото, кажете сега, за депото. Всъщност, от екологична гледна точка имаше два сериозни проблема. Първият сериозен проблем беше депото в Бургас, което обслужва 9 общини. Втория беше пречиствателната станция в Езерово. Депото имаше скъсана дига и компрометирана дренажна система. То спря да работи и всъщност в събота вече кмета и общината се бяха справили с дигат, бяха я възстановили. Но тъй като дренажната система е значително по-сложна да се оправи, в понеделник внесах решение на Министерски съвет, което беше прието и което обособява 4 площадки за временно съхраняване на отпадъци до момента, до който депото отново ще заработи и те ще бъдат пренесени на депото и преработени там, така че да не се усети от тези 9 общини, които го ползват, никакъв проблем от гледна точка на третирането на отпадъците. Другият сериозен проблем беше, че пречиствателната станция беше под вода, беше залята и спря да работи, но тя още в петък вечер беше възстановена, като принесените бяха значително по-малки и започна работа. Така че от една точка на пречиствателната всичко вече е наред. А за депото, това, което се разбрахме с господин кмета Николов, че ако 30 дни, които сме дали като срок, са достатъчни с оглед метеорологичните условия и сезона, всичко е наред. Ако не, ще продължиме докато бъде изцяло възстановено депото. Трябва да се случи в рамките на тази година. Пак казвам, там само се притесняваме от метеорологичните условия, какви ще бъдат, защото е работа на открито. Да се надяваме, че ще бъдат благоприятни за работата, за да може по-бързо доброто да се реши. Е, че дренажната система е сработила добре и всички защити, няма никакво изтичане извън депото, така че всичко си остава затворено и няма никакъв риск. Вървим към края на разговора ни, но сме в района, така че за казуса Калиакра ще ви попитам съвсем накратко позицията ни пред Брюксел. Каква ще бъде? Ще успеете ли в случая да излезем от... Неделя бях в Калиакра, която ми... в каварна, срещнах се с кмета и с представители на работните групи. Позициите са много сближени. Така че според мен имам сериозна основа за следващите разговори, които ще са този месец в Брюксел. А междувременно вече издадох за публично обсъждане 30-дневния срок, който ще е 4 заповеди, 3 обновения на нова за този район, които сега трябва да се дискутират, които също са елемент от разговорите, които имахме и в неделя, и в Брюксел. Мисля, че имаме основание да вървим. Считам, че вървим в правилната посока. Всички тези постройки, които бяха установени в последствие на тези защитени зони, каква е тяхната съдба? Излизаха информации за няколко такива строежа. Значи има един строеж, който един строеж. Ами до сега съм информиран за един, който ще бъде съборен. В неделя всъщност изтичаше срока за доброволно премахване от страна на собствениците, след което започват да тъкат сроковете на общината. Тя трябва да предприеме определени стъпки, но той е в пета категория, така че там общината трябва да предприеме действия, но имам абсолютното уверение от кмета, че действията ще бъдат предприяти. И че този казус няма да съществува повече. Добре, да видим и в Брюксел какво ще договорите, защото казахме Брюксел, идва
председателството на Европейския съвет тук у нас, приоритетите на Министерството? Два основни приоритета. Първият, който обявих и в самото начало, когато поех поста, чистотата на атмосферния въздух. Под формата на екоиновации за чистота на атмосферния въздух ще е конференцията на невисоко ниво септември месец. Това ще бъде и тема на неформалната... февруари месец. Това ще бъде тема и на, неформалната среща на министрите през април. Втората тема е така нареченото добро управление. Тук е нещо, което е приоритет на българско правителство. Облекчаване на режимите, по-голяма прозрачност и по-голямо съответствие на различните законодателства, в случая директивите. Искаме да качим това и на европейско ниво, защото определено има нужда различните политики да се пресекат по разбираем и възможен начин през политиката за опазване на околната среда. Така че тези две теми вече са ясни, приети са от комисията. Тя ни помага. Всъщност ние ще бъдем съорганизатори с тях на конференцията през февруари. А като подготвително ще има на високо ниво в България на 23 ноември конференция за темата чистота на въздух. Затова наистина е много сериозен проблем. И съвсем... Конкретни предложения ще имаме ли в тази област обаче? В момента свърших работа и се обобщава от работните групи, които бях направил веднага след като взех поста. Те ще бъдат разгледани на конференцията на 23-ти и ще бъдат предложени през екоиновациите в сферата на въздуха през февруари. Така, можете да загаднете някои от предложенията, които ще излязат от нас. Ще видим и може би за по-тривиалните, например, достъпа на горива с определено качество на пазара, по-ниско съдържание на сяра и на пепел. Но са по-калорични и всъщност може би поне от експертизата, която показва, че калоричността компенсира до голяма степен. Какъв тип горива са това? Това са твърди горива, въглища, дърва. Така. Трябва да договориме с производителите и вносителите на отоплителни тела какъв период от време е необходим, за да се настроят към новите европейски стандарти, които така и така ще трябва да влезнат в България 19-20 година. От сега да видим чисто производствено как могат да се настроят към тях, за да не претърпят сътресения. Когато говорим за битовото отопление, това като най-сериозен проблем. Когато говорим за автомобилния транспорт, основният проблем, регистрацията, първата регистрация на вносните моторни превозни средства, техническите прегледи, контрола по пътищата. Това са теми, които трябва да бъдат и които са разглеждани в работната група. Задължително върват ръка за ръка и с социално-икономическите проблеми, защото знаем, че замърсяването на въздуха, особено от битовото отопление, от автомобилния транспорт, е следствие на бедността. Няма защо да го крием. Okay. Дори ако човек погледне един от градовете, градовете, които най-бързо се справят, като София, като Бургас и като Варна, сравнено с Видин, пример от градовете, които са най-назад, отново може да извадим това заключение. При всички положения, мерките, които се взимат, трябва да бъдат социално-икономически поносими. Добре, благодаря ви, успех. Желая с допълнителното оформяне на нашите приоритети и на идеите. Да се надяваме, че голяма част от тях ще бъдат приети и от Европейския съюз. Министър Нено Димов на гости в студиото. А ние сега ще говорим за Саудитска Арабия, която се променя, или може би не точно, по темата след минута. Останете с нас.